Здравейте с новото видео от nixonbao.com. Този път при мен е Samsung Galaxy S3 Mini, който е омалената версия на тази годишния флагман при смартфоните на южнокорейците. Това устройство обаче не се различава само по диагонала на екрана от по-големия си брат. Има доста разлики в спецификациите. А какви точно са различията между двата модела и какво предлага Samsung Galaxy S3 Mini, ще видим в следващото видео. Като размери, Samsung Galaxy S3 Mini се различава доста от Samsung Galaxy S3. Този смартфон лежи доста удобно в ръката. Удобен е дори за хора с по-малки пръсти. Може лесно да се стига с палеца до другия край на дисплея. И това, разбира се, се дължи на по-малкия диагонал, който е 4 инчов. А резолюцията също е по-ниска, отколкото тази при S3. За разлика от HD резолюцията там, тук говорим за 800 на 480 пиксела. Сравнение, например, с 4,7-инчовия HTC One X показва, че S3 Mini е доста по-компактен. Имаме предвид, че Galaxy S3 е дори още по-голям от One X. Освен тази разлика, при S3 Mini процесорът също е по-слаб. Двоядрен е на 1 GHz и е дело на Ericsson от серията Novator, а не Exynos на Samsung, както е при S3. Друга разлика е, че камерата в случая е само 5 мегапиксела и записва HD видео, докато при S3, големия смартфон, говорим за 8 мегапикселова камера с Full HD видеозапис, която се справя много добре, докато тук снимките не са нищо особено, но ще ги видите в ревюто. Добрата новина е, че в софтуерно отношение Samsung Galaxy S3 Mini не е загубил цените екстри, които въведе Samsung Galaxy S3. Тук ще видите S-Voice. Освен това функцията Smart Stay, която не позволява на дисплея да угасва докато гледаме в него, също е на лице. А едно от най-големите предимства на по-малкия дисплей и по-немощния процесор всъщност е батерията, която може да издържи до 2 денонощия, поне от 10 дни телефон е при мен и се справя много добре. Отварянето на модела става последния начин. Капакът трябва да бъде свален. Виждате, че той е пластмасов, всъщност точно както и при Galaxy S3. Но за разлика от модела от по-висок клас, тук пластмасата си е съвсем на място и не можем да имаме претенции този модел да бъде с по-качествена изработка. Батерията, която ви казах, че издържа около 2 денонощия с умерено ползване, което е супер добре на фона на повечето смартфони, които издържат само денонощие. А под нея виждаме microSD слота, както и слота за SD, за SIM карта със стандартен размер. Тя не се намира под батерията, така че към камерата има и светкавица LED, която върши някаква работа в съвсем тъмни пространства, но най-добре е да се снима при по-добри условия, тъй като кадрите и без друго не са изключително качествени. Относно дизайна на Samsung Galaxy S3 Mini, над 4-инчовия дисплей виждаме предната VGA камера за видеоразговори. Отдолу са трите навигационни бутона, началния Home бутон, който е физически, трябва да се натисне, и двата бутона около него, назад и опции. Отгоре е 3,5 мм жак, дупката с която се сваля капака. Контролът за силата на звука. Отдолу е микрофонът и microSD портът. А отдясно бутонът за заключване и отключване на телефона. Отзад камерата, която вече видяхме, 5 мегапикселова с LED светкавица, както и висок говорителят. Като цяло това е бърз поглед към Samsung Galaxy S3 Mini, по-малката версия на Samsung Galaxy S3, която освен по-малки размери има и някои урязани спецификации, но въпреки това е едно добро предложение. В момента телефона се предлага и от трите мобилни оператора в България. Цената му е между 6 и 700 лева без договор или до 400 лева може да падне, ако искате да подпишете договор с нова карта. А в блога вече и подробното му ревю с много снимки и примерни кадри с камерата му.